Това съм аз, лудия студент. Тъй като тук в София по цял ден се побъркваме, защото нямаме какво да правиме. И ето какво измайсторих аз за моите приятели, дурчето и Венци. Тъй като те не ми дават да гръмя кондензатори, а те гръмят много хубаво. Аз реших, така да се каже, те да гръмнат два, но естествено без да знаят, това му е специалността. Сега накратко ви представям инсталацията, която съм осъществил в реално време в нашата стая. Значи, започваме от тук. Ето това, то тук е тъмно и не се вижда, но сега ще пуснем лампата. Ето, сега вече имам повече светлина. Ето това, както виждате, е един контакт. Така. Този контакт е свързан с един щепсел, с един разклонител, извинете, ето го самия разклонител, който е долу на пода. Ето, долу на пода в коридора. Ето, това сам е коридора. Тук е входната врата. И забележете, тук става интересно. На пантата на входната врата е сложена инсталация. Какво представлява тя? Накратко. Един кондензатор, който се намира ето точно тук. Ето го кондензатора. Този кондензатор посредством две жички е свързан с дадената система. Така. От него има изводи, ето ги, тези два извода, които водят към друг кабел, който минава, отива към вратата, качва се на вратата на самата стая. Ето ви от далечен план вратата на самата стая. Та въпросният кабел продължава да върви, опънате и стига до къде? До детектора за пожар, а там има вързан още един кондензатор. Погледнете ги, не са ли хубави? Така. След като вратата бъде отворена, демек, когато Венци и Дурчето влязат, какво ще се случи? Пен, майката ти е пен.